друг интересен за мен въпрос да изкоментирам в заключение. Това е създалия се прецедент днес, като по предложение на групата на БСП беше предложено всъщност от групата на БСП наредба номер 21 да бъде разгледана след публично обсъждане. Както всички знаят, публично обсъждане сме правили примерно на бюджета се прави задължително по закон публично обсъждане правихме на плана за градско възстановяване и развитие, когато определяхме зоните, но за първи път в Общинския съвет отлагаме разглеждане на въпрос, който първо ще мине през публично обсъждане и след това ще бъде разгледан от Общинския съвет. Лично аз бях много приятно изненадан, когато абсолютно всички групи се обединиха около това становище и доколкото си спомням, беше с абсолютно мнозинство прието решение наредба 21 да бъде разгледана след обществено обсъждане на гражданите. Тя касае реда и условията за разполагане на преместваеми обекти за търговски и други обслужващи дейности на територията на община Казанлък. Това за нас е прецедент. Може би след като извървим този път, ще разберем дали за бъдеще можем да разчитаме на такъв вид работа.